Божията църква, установена в 175 страни, с над 7500 църкви. Божията църква счита хората по света за едно семейство и доставя Божията любов, като установява църкви във всяко кътче на земното кълбо. От Хималаите до Аляска и тропическите гори на Амазония. Във време, когато християнството запада по целия свят, Божията църква, отвъд националност и раса, е изпълнена с хора, които спазват новия завет на Исус. Божията църква постигна бърз растеж, разширявайки се по целия свят. Божията църква започва през 1964 година в Южна Корея, земя на изток, чрез Христа Ан Сън Хонг. Само за половин век в Корея са били установени около 400 църкви и 7500 църкви в 175 страни по света, с наброяващи 3 милиона и 700 хиляди членове. Централният офис изпълнява главна роля в разпространението на благовестието по целия свят. Теологичната семинария управлява Теологическата академия не само в Корея, но на всеки континент и култивира пасторския екип на Божията църква по целия свят. Институтите за обучение служат като място за различни културни събития, образователни програми и място, където членовете, посещаващи Корея от различни страни по света, могат да разширят своите перспективи.
for example. The reality of this Jerusalem is our Heavenly Mother. I began to attend the Church of God because I was able to find definite answers to all my spiritual questions. I've learned a lot looking at the Church of God. They always have ideas on how to keep peace at home and peace within society. La verdad original de la Iglesia Primitiva de hace 2000 años ha sido restaurada en esta época en la Iglesia de Dios. Church of God is the church that mankind has been waiting for. The Church of God is the only church that follows the new covenant established by Jesus and which the apostles like Peter and Paul kept. We're all part of a complete family. We have a father and a mother, and that makes the Church of God special. The Church of God is alive. За да бъде Божията църква днес тук, майката винаги е давала на членовете своите учения с любов. Майката им казва да обичат ближните си като себе си и да гледат на света с топло сърце. Ценейки любовта на майката, членовете на Божията църква уважават по-възрастните, обичат съседите си и пазят околната среда. Те играят ролята на солта и светлината на света. Necesitamos más voluntarios. Y ustedes son un buen ejemplo. Y gracias por responder como una iglesia bien organizada. Con una linda misión. Muchas gracias. Heavenly Mother, you are a great inspiration to so many people around the world. But the greatest strength of all, the greatest gift that we can give is love to one another. And that you have inspired this is a great gift to give to us as well, I thank you. In all my time in Trafford, I have never seen as many people turn up or turn out to do a litter pick anywhere in the borough at all. And I think that is absolutely brilliant. Божията църква изпълнява на дело Божиите учения. Бъдете светлината и солта на света. Estoy muy agradecida con todos los hermanos de la Iglesia de Dios por el ánimo, por el trabajo y por el apoyo que nos han dado para limpiar el desastre que ha causado el Walk. More kids were like you guys. I'm serious. This would be a wonderful place, wouldn't it? Thank you. Thank you.
Членовете също работят доброволно от все сърце, когато внезапни бедствия въхлетят глобалното село. Божията църква работи в сътрудничество с международни организации, правителства, институции, различни сектори на обществото за глобален мир и щастие на човечеството. The Church of God believes in God the Father and God the Mother in the Bible. So I am very impressed with your global network and your enthusiasm and your focus on action now. Vemos que la clave está en comunidad local. The fundamental cause can also solution to all. 신 모든 분들께 You reassure the world that the future is going to be brighter and better in your hands. I can't imagine what this would be like without the supporters here. That it was just like an Olympic Games. I don't see that much cheering and that much spectator excitement, except in Korea. And it turns out these beautiful people are here giving so much love and joy. Техните всеотдайни усилия за обществото били признати от правителството. През 2015 година те бяха наградени с президентска групова грамота, а през 2003 година получиха президентска грамота. През 2004 година те бяха удостоени с медал за заслуги. Божията църква получи всички награди от трите големи правителства на Република Корея. Това беше резултатът от истинска вяра, която практикуваше ученията на майката, ученията на Бог.
прекрасно Кей благовести. Прекрасна Божия църква. В Божията църква, която се превърна в ново свято място на благовестието, сияещата светлина на надеждата озарява света.